Винаги съм обичал вълците, защото в тях има нещо диво, честно и истинско, нещо, което ни напомня какво означава да бъдеш свободен. Вълкът винаги е бил символ на сила, интелигентност и лоялност, макар често да го свързваме с опасност. Истината е, че вълците избягват човека. Те не са чудовища, а невероятно организирани животни с дълбока социална структура. Вълците живеят в блудници, семейства, които се грижат едни за други. Те ловуват заедно, възпитават малките си заедно и защитават територията си като един. Всяка блудница има своя система от роли: водачи, пазачи, наблюдатели, млади ученици. Това е свят на дисциплина, комуникация и уважение. Едно от най-уникалните качества на вълците е тяхната способност да общуват, да използват звуци, изражения, дори езика на тялото. Знаменитото вълче вие не е просто звук, то е сигнал. Начин да се съберат, да отбележат присъствието си или да укрепят връзката помежду си. Мнозина смятат, че вълкът е безмилостен хищник, но в природата той играе ключова роля. Вълците поддържат баланса, премахват болни, слаби или наранени животни, като така дават шанс на екосистемата да се развива здраво. Там, където вълците се връщат, природата се възстановява. Това вече е доказано на много места по света, но освен всичко това, вълците са величествени същества. Когато ги наблюдаваш в дивото, как се движат, как мислят, как действат като екип, разбираш, че пред теб стои не просто животно, а цяла философия за живот. За мен вълците са напомняне, че свободата има цена, че силата идва не от това да си сам, а от това да принадлежиш към нещо по-голямо. Интересни факта за вълците: вълкът водач е винаги пред глутницата. За да покаже лидерството си, вдига опашката си нагоре. Вълчата козина се състои от два слоя. Първият служи за запазване на топлината, а вторият предпазва от влага. Вълците могат да скачат до височина 5 метра. За една нощ вълкът може да пробяга около 80 км. Теглото на най-големия уловен вълк е 86 кг. Броят на вълците в блудницата може да стигне 40. Вълците са умни животни и разбират, когато се опитват да ги дресират, и не се поддават на дресировка. Вълците са отлични пловци, могат да преодолеят десетки километра в плуване. Вълците си избират партньори, които са за цял живот. Вълците имат остър слух, с който улавят звуци на разстояние 9 км. Вълците имат невероятно остро обоняние, 100 пъти по-силно от обонянието на хората. Те надушват жертвата. И че дивата природа все още пази тайни, които заслужават уважение. Това видео е моята почит към тях, към тяхната красота, мъдрост и дух. Надявам се и вие да почувствате същото, когато гледате тези кадри. Благодаря, че гледахте.